Замислял ли си се някога дали трябва да изхвърлиш храна, която изглежда леко увяхнала или презряла? Ами ако ти кажа, че има по-добър начин? Това е същността на инициативата Съживи храната, да дадем втори шанс на продукти, които изглеждат нестандартно, но все още са годни и вкусни. Вместо леко умекнали зеленчуци или презрели плодове да отиват в коша, можем да ги превърнем в вкусни нови ястия. Остатъците от хляб стават на крутони, плодовете на смутита, а зеленчуците на супа или селте. Съживяването на храната не само намалява отпадъците, но и вдъхновява творчество в кухнята. Когато изхвърляме храна, тя не изчезва просто така, тя попада на сметища и отделя вредни газове, които допринасят за климатичните промени. Но като използваме това, което вече имаме, намаляваме отпадъците и това е добра новина за планетата. Съживи храната не само за спасяване на храна, става въпрос за спестяване на пари, ресурси и грижа за околната среда. Следващия път, когато посегнеш към кофата, спри за момент, прояви креативност и вдъхни нов живот на продуктите в кухнята си. Защото всяка спасена храна е стъпка към по-зелено бъдеще. Нека всички допринесем. Съживявай, използвай повторно и преосмисляй ястията си. Заедно можем да превърнем малките промени в голямо въздействие.